Та хора, включваме се за кратко шортче, за да отворим този безплатен Legendary Star Drop. Нека да стискаме палци да ми се падне нещо хубаво. Както може би някои от вас знаят, от доста време не ми се падало добро нещо от Legendary Star Drop. Падат ми се само по 500 кредита. Вече 3 поредни Legendary Star Drop. Затварям очи. 3, 2, 1. Отваряме го. Вие може да ми кажете да не ми се пада нещо хубаво. Аз все още не зная. И... скин на Роса. Сериозно? Сега сме в малкият ми акаунт. Отново стискаме палци. Но ако тук ми се падне нещо по-хубаво, което въобще не е изключено, ще съм малко разочарован. И какво ми се пада? О, скин на Тик. Ами не мисля, че тук беше по-доброто нещо, така че харесайте това видео и се абонирайте.